Здравейте! Искам да ви покажа как се приготвя вкусна плакия от печурки. Едно чудесно постно ястие. За целта трябва да се нарежат печурки и кромит лук. Нарязва се също така на едри парчета морков. Загрява се олио или зехтин. И в него за една минута се запържва лука с морковите. За да допълним вкуса, слагам една-две клонки целина, нарязана на дребно. Това е така наречената английска целина или на много места известна като селари. След като я сложа в тигана, слагам гъбите, задушавам 4-5 минути, докато променят вида си и тогава поръсвам с малко чесън. Добавям чаша или две пасирани домати и наливам вода. Посолявам и слагам черен пипер на зърна за аромат, както и дафинов лист. Така задушавам ястието за още 10 на минути. А през това време, за да се сгъсти, трябва да се запече брашно. Така плакията става много ароматна и след като добие такъв тъмен цвят. Брашното се разрежда със студена вода и непрекъснато се разбърква. Сипва се в ястието, долива се още чаша вода и подправям с старос или копър. Яденето се пече в умерена фура на 180 градуса за около 30 минути. Характерно за плакията е, че се консумира студена, подправена с лимонов сок и магданоз. Сега може да видите рецептата и обобщението. Добър апетит!